Деловата седмица в Шумен приключи със смяна на управител. Приютът за бездомни животни Тонка Петрова вече ще бъде управляван от Златина Пенева, досегашен технически сътрудник. На първо място търсим персонал. Имаме належаща нужда от персонал, тъй като сме само аз, доктора и двама работника. По принцип, в един момент работниците бяха петима. Плюс ловец, управител и аз. Така че на първо време имаме нужда от двама работника и ловец. Досегашният управител Дария Георгиева е категорична, че е напуснала по собствено желание, а не е уволнена от поста. Като основна причина сочи различия във вижданията за развитие на приюта с основния спонсор от Германия. Аз не исках да обслужвам търговско дружество в лицето на спонсора си и това ме докара до някакви противоречия. Изнасяйки животни в чужбина, ние не винаги имаме ответната връзка за това животно, как се чувства. Да, имаме за някой, но не за всички. И това ме кара да мисля, че това ме притеснява по-скоро. В приют Тонка Петрова в момента изпитват нужда от доброволци, които да разхождат кучетата. Там се отглеждат 250 животни.